Здравейте! Днес ще направим една партньорска подредба. Аз съм Ив и съм таролог и психолог. И днес съм решила да направя любовна подредба. Така че ако сте в сложни отношения или сте тъмън, сте се запознали с някой, искате да видите какво мисли за вас, то това е за вас. И нека да видим. Самата партньорска подредба ще направя в две части, като ще има сигнификация, за да може да се разпознаете неговите мисли, неговите чувства, действия и това, което крие от вас. Това ще бъде и от двете страни, за да може да се разпознаете, ако е за вас това четене. Ако не ви съответстват нещата, по-добре прескочете това видео, защото ме гледат страшно много хора и няма как да отговаря за абсолютно всички. Може да влезете и да видите други мои видеа, където може би там ще се разпознаете повече. Така че, нека да започваме. Ще започна първо с вас. Първо ще използвам Ленорман и Таро, като ще има и любовни послания. Кои сте вие? Кои сте вие? Кои сте вие? Независимо дали сте мъж и жена, си го обръщате към себе си. Кои сте вие? Изваждам тази карта. Кои сте вие? Кой е човека, за когото мислите? Кой е човека, за когото мислите? Ще сложа картата. Така, сега ще видим вашите мисли, вашите чувства, вашите действия към този човек и това, което криете. Нека да разберем. Вашите мисли. Слагам вашите мисли. Вашите чувства. Вашите чувства. Това, което криете. Това, което криете. И това, което показвате или начина, по който действате. Така. Сега същото ще направя за другата карта. Ще гарва на така малко, иска и той да се включи. Така. Сега ще направим същото и за другия човек. Неговите мисли, неговите чувства. Това, което крие, това, което показва. Нека да видим. Неговите мисли. Какви мисли има в главата си за вас? Какво мисли за вас? Какво чувства? Какво чувства към вас? Какво чувства към вас? Какво чувства към вас? Какво крие от вас? Какво крие от вас? И сега ще видим това, което показва. Или така как ще действа. Според зависи от ситуацията. Какво показва и как ще действа. Така. Цепената карта на общата подредба е Рицар жезли. Тук я поставям, така да я видите. По нея се вижда, че има желание за срещи, желание за интимни моменти, за хубави преживявания, за разходки, за виждания, за целувки, за страсти. Виждам тук, че между вас енергията в момента е огнена. Може би сте точно в тази фаза на разпалване и където страстите бушуват и все още искате един към друг да си давате. Така. Нека да видим кои сте вие. Кои сте вие? Карта мечка. Вие сте човек, който е изключително стабилен. Човек, на който може да се разчита. Може би изглеждате визуално хладни. На първ поглед, но всъщност сте изключително големи приятели. Тоест на вас може да се разчита, може да ви се има доверие. За вас наистина са важни тези неща. Държите на тези неща. Ако сте мъж, то вие сте изключително стабилен. Човек, който има стабилна професия,
който може би дори е готов за семейство. Но тук се вижда наистина човек, който е изключително борбен и независимо от трудностите, той с лекота успява да се справи с тях. Пак казвам, визуално може би изглеждате по-дистанцирани, дръпнати и студени, но всъщност това е само на пръв поглед. Реално вие сте изключително топли и силни личности. Така, ако това ви резонира за вас и се припознавате, продължаваме нататък. Какви мисли имате за човека? Какви мисли? Имаме карта тройка чаши, силно красива, и четворка пентакли. Тук в мислите вие определено си мислите за такива ваши мили моменти. Може би наистина все още връзката е в по-начален стадий, няма чак такава голяма дълбочина, но някак си искате да си прекарвате хубаво, да си прекарвате приятно. В мислите ви обаче усещате, сякаш човека не показва достатъчно. Сякаш нещо крие. Имате чувството, че той крие нещо от вас. Възможно някои от вас дори да имат съмнения за трети човек във връзката. Може би имате някакви съмнения дали други човек не ви предава, че има нещо, което крие от вас. За тези, които сте в по-дълги взаимоотношения, но дори да не сте, просто имате такива мисли в главата си. За други ще се проиграе, че не знаете посоката, която другия човек иска да поемете. Нещата между вас са много красиви, много хубави преживявания имате заедно, но някак си той може би не дава достатъчно голяма яснота. И не знаете за него дали сте ценна или ценен за другия човек и какво се случва в неговата глава. Това са вашите мисли, вашите чувства. Магиосникът и двойка пентакли. В чувства. Чувствата ви са наистина силни, дълбоки. Карта магиосника показва точно това. Сякаш усещате, чувствате, че има някаква предопределеност. Много красива магична карта. Има сякаш някаква предопределеност между вас. Усещате го, може би, че човека понякога е твърде галантен, може би малко леко манипулативен, може да ви идва и се чудите какво се случва. Но сякаш усещате, че като човек, който сте се визуализирали, който е дошъл в живота ви, по много така неочакван начин и сякаш винаги сте мечтали такъв човек да има в живота ви. Човек, който имате усещането, че може би да може да постигнете всичко. Сякаш вие сте си го призовали и той е пристигнал. Опитвате се да се балансирате, опитвате се да разберете повече какво всъщност се случва между вас. Възможно е тук да сте леко объркани относно чувствата си. И той не идва точно до вашето вътрешно, не знам какво чувствам, а по-скоро объркването идва от това, не знам какво чувства другия. Може би при някой от вас да се проиграе по сигнификацията, вие сте леко по-студени, другият човек да му пращате такива смесени сигнали и той наистина да не е сигурен какво се случва. И въпреки че усещате много силна връзка, много силни чувства, някак си леко има някой, който от вас двамата се затваря. И това е във вашите чувства. Това, което криете. Седмица чаши и крал мечове. За някой ще се проиграе, че това, което криете, че все още може би мислите за ваш бивш или бивша, с човек, който вече сте на разстояние, нямате някакви емоционални толкова силни желания, но все още мислите за него
може би някой се е свързвал с вас от вашите бивши и това е нещо, което вие не сте споделяте, не казвате. Друго, което може да се прочете, е, че вие имате страхове относно сегашния си партньор, че може би не изпитва толкова силни чувства, колкото вас. Също. И това е нещо, което вие криете и не споделяте на съвсем. Това, което показвате или това как ще действате, имаме тройка пентакли и шестица жезли. Ако има някакво напрежение между вас, то скоро това ще се оправи. Може би ви дори ще направите някаква крачка за това, но дори да не направите, ще се почувствате като победител. Ще има сближаване, ще има задобряване, ще усетите в някаква ситуация доста силна еуфория, наистина ще усетите, че този човек държи на вас и наистина сте важна. Ще има някаква малка победа, свързана с ваши леки колебания, които видяхме, че има. Тут ще има може би някакъв разговор, някакво сътрудничество и ресурси да се почувствате наистина важна, значима, или ако сте мъж, важен и значим. Другият човек, макар че той е за ваше действие или какво ще става, то понякога енергията по друг начин разиграва карти, но тук се вижда, че че имате ресурс да се почувствате като победител. Ако примерно в момента имате някакви съмнения, то те ще се разсеят. Нека да продължим нататък с сигнификация на партньора. Сигнификация на партньора. Така. Конникът. Тук виждаме човек, който може би съвсем скоро ще се свържи с вас. Той може би е доста активен, може би спортува. Той е доста ден. Човек на действието. Човек, който не обича да стои на едно място. Може да работи дори в тази сфера, свързани с разнасянето на пратки, поща и така нататък. Не е изключено, или доставки. Това е малко по-специфично, но това изобщо не е задължително, но човек със сигурност, който е активен, действен, човек, който може би дори пише някакви неща. Човек авантюрист, който малко се пада по повърхностни неща. Той може да има много силна дълбочина, но някакси той обича да показва по-веселото, по-така, докато вие сте малко много сте различни, вие сте като инь и ян. Вие сте по-стабилни, по-хладни, толкова се показвате, докато той е доста по-активен, доста как да кажа, като по-забавен, с лека енергия, не си дава толкова сериозност в различни ситуации, които може би точно това ви обърква, но той си е просто такава душа. Обича да му е леко, да му е свободно. Какво мисли за вас? Петица жезли имаме и седмица жезли. Тук вече идва спора, който явно има между вас. Тук има някакъв конфликт, който видяхме, че тук има нещо, но тук не се разгръдна. Тук в неговата глава е някакъв конфликт. Петица жезли буквално показва скарване, може би ситуация на ревност, както видяхме, че може би имате съмнение за друг човек. Тук той точно мисли за това, че има някакъв конфликт, който може би дори е включен с такава ревност и съмнения. Тук някой по седмица жезли искал да се защити, но сте се наранили взаимно. Седмица жезли е точно такава карта, с такава енергия, че когато аз искам да се боря срещу света, защото знам, че съм прав. И сякаш той казва, аз съм прав. Прав съм в тази ситуация, отстоявам себе си и в момента сме наранени, но аз съм прав за себе си. Знам, че това е наранява, или това го наранява, но аз съм прав. Затова се боря, въпреки че не ми е приятно. Наранена съм от този конфликт, но аз искам да не давам задна, за да покажа, че всъщност съмненията са безпочвени. Какво чувства?
Тук виждам, че човека е с доста по-тежка енергия към момента. Въпреки лекия си нрав, има някакво определено напрежение между вас. И тук асон мечове ще има чувства, че иска да изкаже нещо, да каже нещо, взимава някакво решение. Решение, в което може би да изясните нещата между вас, защото в момента се усеща като в загуба. Той или тя са защитили себе си, но за сметка на това е дошло едно разрушение между вас и той се чувства в загуба. Да, аз спечелих битката, да, аз заказах своята правота, но другия е наранен. И за какво беше това отстояване, като в крайна сметка аз не се чувствам добре от тази победа. Нито той и тя, нито аз се чувствам победител. И тук има вземато решение наистина да се изговорят нещата между вас. Това, което крие. Императрица със слънце. Може би крие това, че вижда бъдеще с вас. Ако сте жена, че може би наистина означавате, че може би вижда точно тази жена, с която иска да има семейство, деца. Ако, примерно, това е жена, тя крие, че може би иска точно между вас да се случат нещата, защото карта Слънце, тя е една от най-хубавите в Таро и тук говорим за споделени моменти, за щастие, любов. Крие. Този човек крие всъщност колко много ви харесва, колко много значите за него. Може би оттам идва и това нещо, че той не ги споделя тези неща. Не споделя колко щастлив и изпълнен се чувства с вас този човек, независимо дали е мъж или жена. Действия. На този етап ще мълчи и ще изчаква. Имаме провесения с върховната жрица. Може би ще чака по-скоро вие да направите някакви действия. Някак се е решил за този етап да не предприема нищо, да опита да се балансира, да остане сам със себе си, да влезе в тази енергия на аз съм жертва, прав съм, въпреки че чувствам загубата, въпреки всичко. Аз смятам, че така е най-добре, защото ако примерно кажа нещо или отида първи или първа, то все едно аз съм отстъпила, а пък аз смятам, че съм прав. И тук върховната жрица, тя честно говори за нещо скрито, за някаква тайна, мълчание. В този случай аз се чета като мълчание между вас. По-хубаво в момента да не правя нищо, да не говоря и да оставя нещата да се случват. Нека да видим сега послание от този човек към вас. Какво иска да ви каже? Какво иска да ви каже този човек? Какво иска да ви каже? Какво иска да ви каже този човек? Послание от този човек. Какво иска да ви каже? Какво иска да ви каже? Нека да видим. Какво иска да ви каже? Какво иска да ви каже? Сещаме ето тази карта. Никога не съм вярвала в сродните души, но тогава срещнах теб. Изключително послание. Другата карта, тази усещам. Момент. Спомням си първия ден, в който се срещнахме. Сякаш беше вчера. Помни вашата първа среща, изключително добре. И последна карта изтеглям. Ти си единствения, който успява да успокои вътрешния ми звяр. Казва, че сте ви единствения, който успявате или единствената, която успява да го укрути, да го усмири, да го питоми. Благодаря ви, надявам се това четене да ви е харесало. Ако ви харесва това, което правя, може да ме последвате, ако все още не сте. Може да харесате, да коментирате това видео. Винаги обичам, когато има обратни връзки. За лични четения може да ме пишете налично. Благодаря ви и до нови срещи!